личността на господин Сарафов безспорно носи след себе си цял нисък компромати. Не може компрометираното доверие в органа, дори формално процедурата да е легитимна, да доведе до избор, който да вдъхне доверие в цялото общество. Това бяха кадри от протеста на адвокатите срещу процедурата за избор на главен прокурор. Знаете, номиниран за поста беше настоящият изпълняващ функциите обвинител номер 1 Борислав Сарафов. В студиото сега е следователят от Националната следствена служба Иван Делчев. Здравейте. Здравейте. Тази седмица Борислав Сарафов представи концепцията си за развитие на прокуратурата. Да започнем с констатацията му, че е върнал прокуратурата в руслото на нормалността и професионализма. По какво се различава, господин Делчев, работата в момента от тази, когато главен прокурор беше Иван Гешев? Доста провокативен въпрос ми задавате още в началото. Аз с това съм известен, да. Да, и аз ще ви отговоря. Атмосферата в прокуратурата и в следствените органи в момента е на с много добър микроклимат. Има балансирано представяне на нейната работа, без излишна конфронтация с медии, с политици и с други организации. Ако това ме питате, за момента. Това, да. А по какво се различаваше микроклимата, когато Борислав Сарафов беше заместник главен прокурор на Иван Гешев? Тогава микроклимата беше ли по-неприятна? Ние, редовите следователи, не сме имали възможност да усетим тези нюанси или тези резки движения, ако ги е имало, защото сме си били заети с изпълнение на служебните задължения. Сега, извън това, очаква се Конституционния съд да бъде запитан за това каква ще бъде продължителността на мандата, ако се стигне до избор от настоящия Висш съдебен съвет на главен прокурор. Вашето становище какво е? 7 години или се довършва мандата на предсрочно прекратение на Иван Гешев? Моето лично становище е, че трябва мандата да бъде 7 годишен. 7 годишен? Да. Сега видяхме този протест. Това може ли да ви притесни като гилдия? В смисъл от какво да напритесни? Че има недоверие. При не особено задълбочено вглеждане в репортажа видях, че присъстват адвокати, които никога не съм ги виждал в етап досъдебно производство по наказателни дела или в съдебна зала. И затова считам, че по-скоро тук има някакъв изборен предварителен момент и нагласене на този протест. Сериозни адвокати от калибъра на, да не ги споменам, за да им правя реклама, макар че вече е разрешена, не видях на този протест. А що се отнася за това, че е номиниран само един човек за длъжността главен прокурор, това по-скоро е въпрос на законодателна промяна, която следва да бъде внесена и евентуално гласувана, защото субектите към настоящия момент, които могат да предложат така номинация, това е министъра на правосъдието и прокурорската колегия. След като министъра на правосъдието се аргументира много добре защо няма да предложи негова номинация, остана само една номинация. Да, между другото, това е абсолютно ненужно. Изказвам лично мнение министъра на правосъдието да предлага номинация за главен прокурор, защото това може да хвърли сянка върху възможността да се намесва изпълнителната власт. Вашето предложение е общото събрание на следователите също да има възможност. Така и общото събрание на следователите, и общото събрание на прокурорите. Тогава ще има поне три номинации, ако се възползват тези възможности. Съдебна реформа е промяна в средствата, оръжията, ресурсите за работата на прокуратурата в оптимизирането на организацията на дейността й. Това е записано в концепцията на Борислав Сарафов. Как да го разберат онези, които очакват прокуратурата да бъде независима и безпристрастна? Съдебната реформа трябва да започне първо с един много задълбочен и професионален дебат между законодателната власт и нейните представители и магистрати, които реално се занимават с правосъдие, действащи прокурори, съдии и следователи. Само в този дебат могат да се изложат становищата и положителните и отрицателни тенденции, които респективно трябва да бъдат избегнати, за да се започне тази съдебна реформа. Това е, според мен, началото.
един дебат, който да започне с хора квалифицирани, а не само с книжовни юристи, които никога не са практикували, не права намек, които никога не са практикували този занаят, а само ефтино и булеварно се изказват в тази посока. Има ли наченки на феодализация в прокуратурата, за която предупреждава Борислав Сарафов, предлагайки по-голяма независимост в работата на прокурорите? Феодализация по отношение... Да поясните въпрос. Феодализация по... Той в концепцията си е написал, няма да допусна феодализация на прокуратурата. Може би има предвид... Но стимулира по-голямата независимост в работата на отделните прокурори. Може би има предвид административното ръководство по места, по съответни окръжни прокуратури, че няма да допусне неговите един вид заместници като окръжни ръководители да се намесват в работата на всеки един прокурор, който трябва да действа по вътрешно убеждение с оглед събраните доказателства. В концепцията са посочени и статистически данни. Там е посочено, че 2,4% от обвиняемите само са били оправдани. Отчита се малък процент на върнатите от съда в прокуратурата за доразследване производства между 3 и 6%. Според апелативните райони, разбира се, варира между 3 и 6%. Как точно ще действа персонификацията на отговорността на прокурорите, нещо за което Борислав Сарафов залага в концепцията си? Нещо като в бъдеще за, и за независимостта. Ами първата крачка, която той направи, когато встъпи в длъжност на функцията на главен прокурор, беше да отдели отдел инспекторат от отдел административ във Върховната прокуратура. Там работят безспорни професионалисти, които в този ресор могат да осъществяват контрол и проверка на актове на прокурори, които евентуално, по отношение на които следва да се реализира някаква административна дисциплинарна отговорност по-скоро. Първо, отдел инспекторат, чието задължения са такива. Борислав Сарафов пък на второ място много умело и гъвкаво използва ако мога да използвам понятието суров компромис по отношение на и на следователи, и на прокурори, като дава карт-бланш и възможност след разговори непосредствени с него съответния магистрат да разбере къде е сгрешил и евентуално да се поправи преди да пристъпи към общоизвестните дисциплиниращи мерки, които са посочени в Закона за съдебната власт като процедура. Сега да започнем с предложенията за престъпления, защото това касае и вашата работа. Само преди да минем за това, тъй като сте следовател в Националната следствена служба, знаете за обвинения от различни групи в обществото, че няма достатъчно присъди по високите етажи на властта за корупция и така нататък. Каква е причината, господин Делчев? Вие отговаряли сте си дали такива престъпления, как да кажа, сега ще се пошегувам, че не се извършват, или че просто няма достатъчно доказателства, или не се работи както трябва? За да започне да се събира достатъчно доказателства за такива вид престъпления, за които говорите, е необходимо първо Министерството на вътрешните работи и специалните служби да извършват една много предварителна и голяма по обем дейност по отношение на събиране на данни. И оттам нататъка вече органите на досъдебно производство, всички разследващи органи, които сме и следователи, разследващи полицаи, митнически инспектори и разследващите инспектори в КОМПИ, да предприемат необходимото като процес за събиране на доказателства и предаването на обвиняемите на съд. И так му казвате за събирането на данни. Ще помогне ли предложението в концепцията за ползването на данни от електронни съобщения при по-широк кръг? За сега текста, който касае 159 алинея 2, касае само тежките престъпления, събирането на трафични данни. За кои престъпления според вас и вашата работа ще подпомогне да се разшири този обем?
Мога да ви дам веднага пример във връзка с делото в Илин Пелин, взрива в Илин Пелин, когато при първоначално... Да споменем, че вие го разследвате това. Да, да, при първоначално отправено искане от нашите наблюдаващи прокурори, които са много добри професионалисти и умеят отлично да си мотивират актовете, прокурор Макарелова и Николай Попов, тъй като се касаеше за деяние, което разследваме извън хипотезата на тежки умишлени престъпления, за които се предвижда такъв ред за разкриване на трафични данни, проследяване по 159-та, след връщането на това искане от съда, защото не влиза в тази хипотеза, този случай, в чистия му вид, те бяха принудени да добавят допълнителна квалификация, за да могат да направят формално допустимо това искане по 159-та, което е заобикалени на закона с цел да се постигнат целите на закона. А това е излишно при една лека законодателна промяна да се разшири този обхват, за който вие споменахте преди малко. Ако отпадне задължението на прокуратурата да мотивира отказите си за образуване на досъдебно производство, не се ли рискува да се спусне, как да кажа, завеса пред възможността да се търси справедливост? При условие, че има процесуална възможност в закона да се атакуват актовете на съответния прокурор пред горната прокуратура, не виждам такава причина да се спуска такава завеса. Още повече има вече и съдебен контрол, който се осъществява върху такива откази. И само, тъй като си говорим и с числа, за миналата година имаме произнасяния по 158, общо 158 000 искания за продължаване на срока и съответно дадени такива в Софийската районна прокуратура, което допълнително утежнява работата от книжовната и документална част, но това може би е тема по отношение на сроковите за разследване, но отказите също биха натоварили особено основните прокуратури, първоинстанционните прокуратури с такова излишно мотивиране, като се има предвид, че 80-90% от случаите там са много леки и може да се измисли много по-гъвкава форма за отчитането и за приключването на такива преписки. Споменахте преди малко отпадането на срока за разследване. Това няма ли да доведе до възможността да има безкрайно разследване, държане на някои производства на трупчета, и това може ли дисциплинарната отговорност на съответния магистрат за забавени действия да компенсира сроковете, в които той трябва да свърши това, което трябва да извърши? Дисциплинарната отговорност? Да. Дисциплинарната... Може ли да компенсира? Да, разбрах. Дисциплинарната отговорност, когато се реализира и се търси, тя обхваща не само произнасянето в сроковете, а изобщо по отношение на цялостната дейност. Един магистрат може да се произнася винаги в сроковете и в крайна сметка резултата да е нулев. Никакъв. Така че, изолирано като условие дали срока е необходим за разследване или не, не е толкова важен и според мен би следвало да отпадне. По-важно са действията по разследване, които през това време се извършват да са адекватни и експедитивни. Именно, но махайки финалния срок, няма ли да се постави пък в невероятен комфорт разследващия и потенциален риск от натиск корупционен? И в момента имаме безкрайно, не безкрайно, но много дълго продължаване на сроковете по 2 месеца, по 2 месеца, по 2 месеца. Всичко опира до съзнанието на конкретния магистрат. Било разследващ орган, било прокурор, който осъществява процесуалния надзор. Защо трябва да отпадне предявяването на разследване в досъдебното производство и това няма ли да скъси, и бихте ли го подкрепили между другото това, и това няма ли да скъси способността на защитата да се подготви и да представи адекватни аргументи в началото на съдебното заседание? Много внимателно трябва да се обсъди този въпрос. Макар че наистина се създават огромни практически затруднения по прилагането на разпоредбата на 226-7 и следващите, когато се предявяват материали по многотомни дела, които, при които имаме
участие и на граждани, чужди граждани и наследници на такива. Що се отнася дали няма да бъде нарушено правото на защита на обвиняемите и респективно подсъдимите в последствие лица? То понякога и за пострадалите дори. И за пострадалите. Тя, фигурата, може да уязви. Фигурата на пострадалите, тя така или иначе до сега не е достатъчно развита в нашия процес. По-скоро нейното развитие и нейната реализация става след даване на хода на съдебното следствие в първата инстанция, но мисля, че ще има дублиране, ако се предявяват материалите. Нали, пак с оговорката, че трябва да се направи едно разграничение между делата, които са много сложни и многотомни, и тези, които са с по-кратък, с по-малък като обем материал. Но така или иначе, същинският етап от развитие на наказателното производство, това е съдебното производство. Досъдебното производство е една подготвителна фаза, която по никакъв начин няма да ощети с елиминиране на предявяване на материалите по делото, после в съдебна фаза страните да се запознават изцяло и във всеки един момент, което им е гарантиран от процеса. Как според вас трябва да се опрости обвинителния акт? Формализма не е ли препятствие пред един произвол? Формализма в обвинителните актове, по мое лично наблюдение до сега, по-скоро пречи в много случаи да се дава ход на делото в съдебна, в съдебна фаза, и то е предпоставка делата да се връщат от съда повече, отколкото е необходимо. Според мен обвинителният акт трябва да бъде в формата на един свободен разказ, опростен, и да бъде ясен какво се е случило, къде се е случило и как се е случило и кой го е извършил. Проблема е да не е само в четири изречения, за да бъде използвано като точно така натиск, възможност за произвол. Това имах предвид като опасение. Дали прекаленото опростяване няма да отпуши, пък да отвори друга кутия на Пандора. Както и прекаленото осложняване, особено когато се изписват много диспозитиви на обвинения по данъчни дела. Абсолютно. Като така започне е. Човек да го чете и като стигне до края, забравя какво е било. Кратичко. Имаме спомени за четене на обвинителен акт с продължение на повече от една седмица. Има. По 8 часа. Съвсем кратко за поемните лица. Тъй като по някои процедури наистина е абсолютно безсмислено да има поемни лица, но в някои пък е гаранция, че няма да бъдат подхвърляни улики и така нататък. Къде е баланса? Ако погледнем в международен аспект и при другите държави, тази процесуална фигура при тях не съществува. Тя съществува при нас и в съветското законодателство, от което е заимствана. От втора страна обаче, като си има предвид българския генотип, недоверчив, който винаги ще намери причина да обори някаква теза или да изрази съмнение в нещо и да обвини неоснователно някого било в подхвърляне на улики, както казвате, или не. Този въпрос също внимателно трябва да се обсъжда. Освен ако не се пристъпи към промяна в посока тези, които участват в съответното процесуално действие, последствие пък да бъдат разпитвани като свидетели. Да. Имам предвид полицейските служители. Но, да. Такива поправки на парче трябва да се съобразяват в общия план на идеята за разследването, а не като отделни епизоди. За съжаление, не ни остана време, защото една реформа, която много отдавна се отлага, дори от времето на професор Борис Велчев за разделянето на простъпки и престъпления. Нямаме време, обаче затова ще ви попитам дали подкрепяте промяната в регламентацията на престъпления, свързани с разхищаване на публичен ресурс. Корупционните. Например, ще се забрани ли сключването, трябва ли да се забрани сключването на анекси? Анекс е вид договор. И това е... Честа практика е през анекса да минава твърде
с драстично оскъпяване на определена поръчка. Така, значи трябва да се промени съответния материален закон, а не само тази забрана, която касае анекс. Значи, общата конструкция на материалния закон трябва да бъде променена, защото много често те съдържат норми, които съдържат корупция, а ние не можем да ги разследваме, след като са правила на поведение в тая посока. Да, сега, това беше по концепцията. Радвам се, че изброихме толкова много детайли, нещо, което е невъзможно извън ден за размисъл, пък и някои други способности също правят невъзможни понякога подобен тип разговори. Но да ви питам, тъй като споменахме Елин Пелин, докъде стигна разследването? Тези материали, които бяха складирани в последния склад, който остана незасегнат за щастие, все още ли са там или нещо, какво се случва? Доколкото разбрах от адвокат Беров преди няколко дни, в процес на извозване са тези пиротехнически изделия, които се оказа, че са с най-голямата концентрация на еквивалент с обозначение F4, съгласно специалния закон, който третира тяхното съхранение и търговия. Само да обясним, ако това нещо се беше случило, какви щяха да бъдат... Без да съм специалист, защото специалистите работят по целия материал и по находките, които ги изземвахме в продължение на цяла седмица. Без да съм специалист, може би града Елин Пелин щеше да бъде много тежко засегнат от северна посока. С разрушение? С разрушение на домове и жертви, евентуално. Много повече жертви от тези, които, за съжаление, получиха. А стана ли ясно каква е причината? Или все още сте на етап експертизи? Двете основни версии, които общо взето застъпваме с аз и колегите от екипа, защото сме шестима следователи и двама прокурори, е човешка грешка и евентуално техническа неизправност, която може да е породена и от климатичните особености, високи температури или някакъв технически проблем, свързан с подаване на импулси през компютърна конфигурация или нещо подобно. Или през телефона имаше една версия. А имате ли обяснение защо Петър Шишков е човек загиналия? За съжаление, доцент Петър Шишков е един от най-големите експерти. Имате ли обяснение от сега на този етап или не? Как се е допуснала подобна небрежност? Колкото бих имал обяснение, ако някой световен шампион по плуване се отдави. Загиват най-добрите. Може би е подценил, може би знанията и опита довеждат до едно автоматизиране на рефлексите и вече си губи реална представа за конкретната дейност и се подценяват някои факти и обстоятелства. И само с една дума, складовата база добре ли е била построена? Правилно ли с съответните взети предохранителни мерки, защото там отделните клетки, поне с разговори и специалисти, трябва да имат отделни насипи помежду им. Това стигнахте ли до... Към настоящия момент се установи, че втората половина на складовата база, тъй като тя е изграждана поетапно, няма разрешение за ползване. Тоест, склада, за който говорим с оцелелите боеприпаси, които се извозва в момента, до офисното помещение, в което настъпва самозапалването, самовзривяването, за тези сгради ние нямаме разрешение за ползване. Това го разбрах скоро, преди два дни, лично от главния архитект на община Елин Пелин. Тъй като в едно друго интервю казах, че към вторник не бяхме получили тези разрешения. Вчера или онзи ден, по-скоро онзи ден, в телефонен разговор от него разбрах, че той няма да ми го изпрати, защото го няма. Ако не го получим от РДНСК, като втори адресат на нашите писма, т.е. ние наистина нямаме разрешение за ползване на тази складова база, която пък допълнително ще постави много въпроси, каквито се поставят тук по отношение на строително-техническото обезопасяване, енергоустойчивостта на складовите помещения и така нататък. А само останалите боеприпаси в последния склад обезопасени ли са? Защото казвате, извозват се в момента. Извозват се в момента. Надявам се, съгласно изискванията на специалния закон от фирмата собственик,
прокуратурата няма отношение към този склад, тъй като преди един месец сме предали владението на склада, за да може собственика да вземе, да предприеме необходимото за тяхното преместване. Владението е върнато на собственика. Да. Добре, благодаря. Ами аз да ви пожелая по-малко такава работа да имате в професионалната си кариера. Ами тя не е такава. Благодаря. Иван Делчев, следовател от Националната следствена служба. Ние продължаваме.